Така, здравейте на всички. За сега първия клип така ще го снимам. Няма да е, това ще правя нова поредица. Най-добри моменти в World of Tanks. Това е хедито. Имам Матилда. И 12 тонно. Може да не се вижда на много хубаво качество, но да. И да насладете се на клипа. Здравейте. Трябваше да направя малка пауза. Трябваше да свърша на нещо. И да. Добре. Ще започна. Сега. Добре, малко аматьорски изпълнения. Така. И сега ще ви пусна реплей. Така. Започваме. Бъзика, заеде. Клипа не се казва така. Няма добри моменти. Ами ще въпроса една битка. Днес, която не се вижда, няма да се вижда с добро качество. Така. Така че да мога да снимам. Преди бях измислил един перфектен начин за предишния ми акаунт, обаче сега не мога да го намеря. Значи трябва да снимам по-далече. Това е ясно. Толкова високо трябва да е това. Бързо трябва да намеря решение. Нещо високо. Не, клоните не. Което ще го застопори. Нещо високо. Добре. Айде и това става. Така. Още, когато не съм започнал още такова, обаче се налага. Добре, така. Започвам. Ще скрия за начало тук. Мисля, че е хубаво място. И после ще е малко тъпичък, защото не може да намеря как да снимам. Или пък мога да се намеря как да снимам. Добре, тази кутия мисля, че трябваше да я намеря по-рано. Сега само нещо да сложа, нещо да копира отзад. Нещо по-голямо. Ако мога, не мога нещо там нито пък на това. Нещо тежко. Да, хубаво, че ме бутат. Мяско тежко, което да разчитам. Не, това не е много хубаво да използвам нърф оръжие, да ми падне нещо на ръката. После да се идентифицирам. Така. Мисля, че така се вижда достатъчно добре. Само трябва да намеря нещо, което да го застопоря. Нещо, на което да вярвам, че няма да ми падне. Унищожих един от нашите. Нищо не правя. Тази битка.
Ей, така, мисля, че мога да разчитам. Така, няма се вижда много добре първия ми клип на компютъра, обаче да. Добре, така, като ги лъжите. Така. Нашите вече са стигнали до там. Аз и тук ще стоя като нормалните танк дестройери. Обаче на наши не мога да дам съпорт в момента. Това ми пречи. Че бих с удоволствие бих ги зашлевил. Обаче не мога. Така, цяло всичко се разпадна, без да искам да правих и снимки. Намерочта, че дано все пак се закрепи. Така, добре. Така, добре. Не искам ти да падаш. Не. Искам ти да падаш. Не. Добре. Имам само 15 минути. То си върне. Това мога ли да вярвам? И на това май не мога. Ако тук го направя, само максимално назад да го дръпна. И така да съм сигурен дори, че ще имам. Така. Добре. Така, снимам ли всичко, което трябва? Най-вероятно не. Нещо се вижда. Добре. Така. След толкова си инциденти, вече започвам. Първи изстрел пропуск. Да, взех го, 147, виждате. Това оръдие е прекрасно. Ако сте видяли, че убих някой. Ще проверя после клипа. Тук в хращите се иска. Да. Ето. Така. Видях тази дестройер, което няма да ми създаде приятности. Ще ми ще създаде лесни неща за неговото убиване. Само на толкова малко кръв. Аз мога да правя по 300 и няколко, то само на толкова. Не, танковете няма ми се крият пак. Имам видимост навсякъде. Навсякъде искам да видя. Да имам видимост. Да, че се вижда. Добре. Така. Се трябва да следя къде идват враговете, обаче никъде не вижда, не спортвам, който мога да убия. В тази артилерия, колко е глупава. Ако успее да го убие, то е найс. С артилерията ще умра, разбира се. Умно арти е това, нали? Умно е. Давай, показвай се ти. Чакам да се покаже това. Браво на нашата артилерия, успя да го вземе. Сега се връщам. Така. Добре. Пиха нашите. И
биха част от нашите. Тежкият танк е спотнат. Така. Опа. Да, малко съм нуб. Имам 12 тона, обаче съм малко нуб. Така, някой трябва да мине и да спотна оттам. Защото явно така няма да спечелим, остават 7 минути. Както казваме ние, времето тече. Времето тече. Така. Още на 5 минути се надявам да свършим битката. Защото не мога да качвам повече в YouTube. Сега ще чутира се скрият от този труп. С колата да спотна някой да мога да убивам. Сигурен, че са останали малко противници. Аз, освен Салчето и Матилдата, мога да ги дестройдвам. Сега се връщам. Не са ми направили положение. Още ще тръгна напред с тежкия. Някъде ми правят в Салчо. Пропускам. Не ме пробива. Матилдата ме пробива, разбира се. Така, ми трябва помощ. Тия танкове. Защото съм на 107. Тежкия само трябва да мине и да ги спотне. И няма грижа. Почти няма грижа. Вече има. Има един скалата в гръб. Там има един. Това ще опитам го убия. Пропуснах. И моят ред. Скоро. Цели гърба на тази Матилда. Ще поискам помощ, защото сам не мога да се спра. Матилда и Лукс. Пак не е толкова лесно. И найс, късах им веригата. Това е просто невероятно с този танк да го направите. Скъсате на Матилда веригата. Пак го направих. Обаче демидж не мога да я направя. Аз само за късане на верига съм. Сега ако не я взема. И не я взех. Така стана един лук, с който нищо не мога да ми направи. Тръгвам спокойно. Който лук сигурно ще предпоче да бягане. Ще там строй ще успее да го убие. Лук е бърз и може да го строи. Не все пак нашата е тройка, той е четвърка, обаче пак нашият доста добре бие. Пропускам. Приятно на нашия поражение. Обаче го убиват. И това беше този клип. Лайквайте, харесвайте, абонирайте се и чао!